Всяка любов има своята история. Понякога тя започва напълно неочаквано. В обикновен ден, на обикновено място. Двама непознати, две различни посоки. И един миг, който променя всичко. Извиняй. Съдбата знае своето. Още веднъж извиняй. И ето, пътищите не просто се пресичат. Те се преплитат. Думи споделени от километри разстояние. Изпълнени със смях, въпроси, мечти. Някои истории започват с една обикновена среща, но продължават с хиляди разговори. Любовта не познава граници, нито километри, нито пък време. Тя просто чака точният момент. Един полет, едно завръщане и една прегръдка, която каза повече от всички думи. Днес те избират да бъдат заедно завинаги. Защото някои истории не просто се разказват, те се изживяват, а тази едва сега започва. Обявявам рожденския брак за наголо законен и отказано случай. Добре, дайте да видим малко и от другото. Do it like